В Българската стопанска камара, като най-голямата българска работодателска организация, не напускат тревогите за бъдещите предприемачи в България. И смятаме, че това, което отдавна започнахме с Стопанския факултет на Софийския университет, подготовката на млади и ентусиазирани хора, работещи в електронната търговия, е нещо изключително полезно и подготвящо ни за българската икономика през 21 век. Електронната търговия стана от една обслужваща дейност на фирмите, започна да се случва като самостоятелен икономически отрасъл, растящ с невероятните 15% годишно. И смятам, че всички онези, които смятат за себе си, че са успешни хора или биха искали да бъдат такива, че трябва да черпят знания от всякъде. Комплименти за Софийския университет и за това те имат нашето партньорство, както и, разбира се, другите са организатори на инициативата, че ще дадат едно знание, което ще бъде изпреварващо за всички онези млади хора, които ще търсят себе си в бъдещето на електронната търговия. Пожелавам ви успех. Нищо не сте научили в университета, всичко ще се научи в практиката, но пък без това, което ще се научи в университета, няма да разберете и практиката.